В сградата на планетариума все още текат приготовления за посрещането на посетители. По момента текат последни инсталации до настройки, тъй като е техника и има нужда от малко повече време за настройка и обучение всъщност ние, за да може да работим реално с цялата апаратура. Всичко е доставено, последни настройки буквално текат и въпреки, че проектът е удължен до 30 април, правим всичко възможно до края на месец февруари да отворим за посетители. Освен звездната зала ще отвори и посетителски център, който е оборудван с множество екрани. Подробна информация има за планетите в Слънчевата система, например една от най-интересните е Юпитер. Имаме двоязичен код на интерактивния екран. Децата могат да си пускат филмчетата и да разучават реално интересна информация за интересните обекти. От планетариума все още попълват и екипа си. Ако има физици заинтересовани, които желаят да работят в планетариума, нека да дойдат на място или да се свържат с нас. За работа в планетариума са одобрени 7 щатни бройки, 4 от които са за физици.